Готвенето е изкуство. И както всеки артист, ти заслужаваш инструменти, които вдъхновяват. Искаме да готвиш с най-добрите съдове. Затова дизайнът ни е създаден заедно с едни от най-талантливите творци от университета Умпрум в Прага. В търсене на безупречна изработка обиколихме света и я открихме в Азия. Място с хилядолетна традиция в обработката на чугун, където производството на неръждаема стомана се отличава с прецизност и дисциплина. Резултатът е съдове за готвене, които запазват качеството си години наред. Готвенето не е просто резултат, то е процес, опит, контрол, увереност, удоволствие. Знаем, че го цениш. И затова мислим за всеки детайл. Ти решаваш какво да сготвиш. Ние се грижим в какво ще го приготвиш. Нашите чугунени съдове са обичани от десетки хиляди готвачи. А Хуст е резултатът от години целенасочено развитие и страст към съвършенното готвене. С Хуст решаваш само веднъж.